Добро утро! Епизод номер 644 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е обучение от разстояние. Темата е в продължение на предишния епизод работа от разстояние, където ми стигна времето в рамките на 10 минути да споделя и втората част, свързана с научавания, изводи, направени от последните 5-6 месеца, а също като погледнем напред в следващите 5-6 месеца, че най-вероятно ще работим в такъв дистанционен режим. Кои са ключовите неща, които да имате в предвид тогава, когато организирате обучения от разстояние, независимо дали вътре в компанията, независимо дали с външен партньор. Ще засегна теми, свързани с, на първо място, продължителността, брой участници, техническа платформа и не на последно място в каква част от деня организирате това обучение, защото това също има въздействие върху енергията и върху други фактори, като например натвореността на интернета, което очевидно се оказа проблем в един от нашите казуси през изминалата седмица, т.е. това, когато вътрешната мрежа на клиента интернет мрежа е прекалено натоварена, тогава всъщност комуникацията не се случва много добре, защото има технически прекъсвания. Първото нещо по отношение на продължителността. По отношение на продължителността бих препоръчал, или по начин, по който ние се организираме в момента и провеждаме лидерските програми, и не само лидерски програми, а специални програми за оптимизиране на комуникацията, начина по който хората приоритизират, фокусират се върху това да си систематизират задачите на екипно ниво. Използваме два основни формата. Първият е 90-минутен, който е в малко и в mastermind формат, т.е. стартираме с една тема, да речем как ефективно да комуникира екипа в среда, в дистанционна среда, или как да развие повече устойчивост, как хората да имат по-добро свързване и така нататък. Този 90-минутен формат е много бърз, фокусиран. Стартираме с една тема, но е фокусиран върху намиране на конкретни решения за това какво да бъде променено веднага след като затвориме днешната среща. И ще ви споделя от тази седмица една от обратните връзки, която един от участниците каза. Обичайно, независимо каква е продължителността на обучението, винаги завършваме с това всеки да сподели какво му е ключовото научаване и как ще го използва от сега до следващата ни среща. И тази седмица един от хората каза: аз няма да ви кажа какво научих днес, ще ви кажа как се почувствах. И почувствах се, че сме свързани, че сме едно цяло и че сме заедно. И казах, и на база на това, всъщност, като анализирахме, благодарение на какво се получи това свързване, усещане за едно цяло, едната от причините беше, че в тази среща и в този формат, в който ние проведахме сесията, повечето от хората бяха с включени камери, докато в обичайните оперативни срещи хората са с изключени камери. Тоест, това е другото нещо, което е изключително важно. Тогава, когато се провеждат обученията или въобще дори, ако щете и срещите, да бъдат и да има визуална връзка между хората, защото тя създава усещане за свързаност, нещо, което според мен все повече ще се отразява и ще има по-голямо значение в комуникацията, доколко хората са свързани. И ако по цял ден си говорят само по телефона и гледат една снимчица или гледат дори едно черно квадратче, ако са в Zoom, но среща просто говорят нещо, някой друг слуша, обаче вместо човек имат едно черно квадратче. Това е все едно, представете си да сложите една черна кутия на глата и да отидете в офиса. И общувате се с другите хора, обаче през една черна кутия. Нито виждате очите, реакциите на другите хора и има свързаност, но всъщност не съвсем. Така че ключовото нещо на база на тази обратна връзка, която от изминалата седмица ни сподели този участник, за да се очевидно е възможно да се получи усещане за свързаност, но едното от нещата, което е необходимо да направите е да изисквате или да поканите хората да са с включени камери. Което лично на мен ми подсказа какво пък ние лично като организатори на обучение за нашите клиенти може да правим предварително, а именно да кажем, че още в поканите, това може да го правите естествено и вие, когато организирате по-големи екипни срещи или пък вътрешни или външни обучения, хората да се намерят добре осветено
удобно място, в което да се чувстват комфортно да се включат камерите. Защото някои от тях просто по подразбиране застават зад камерата. Нали, за дамите някои се представят, че не са гримирани, че не са с прическа и така нататък. И това ги спира да си спрат камерите. Но ако и ние, нали, вече от сега нататък ще предупредиме и ще предупреждаваме участниците в обученията, че силно препоръчваме да са с включени камери, съответно, който има нужда да отиде на фризьор, да отиде на фризьор, но за да стане качествено свързването е хубаво да има тази визуална връзка. Значи, първото нещо по отношение на продължителността, 90 минути, следващия формат е 3 часов и когато правим 3 часови обучения, дори можем да работим с 2 групи последователно на ден. И тук вече е и часовата зона. Това, което виждам, че работи най-добре за нас е старт в 9:30 до 12:30 в тази 3-часова зона с 2 почивки по 10 минути и буквално 12:30 хората свършат перфектно и след обедните сесии ги правим от 14 до 17 часа и нито една минута след 17. Тоест, обучение и натварване на очите след 17 часа, според мен не е особено здравословно на първо място и има обратен ефект. Обичайно обаче, особено когато се съобрази продължителността, правят се добри почивки, нали, фасилитира се качествено и се провежда обучението. Един от измерителите и сигналите, по който аз разбирам дали съм си свършил добре работата, а също и моите колеги, когато дори след 3-часова сесия, хората дали са по-енергизирани или са изморени. И обичайно се получава първото. Не винаги, не за всички, но първо ние, т.е. аз дали в края на тези 3 часа чувствам енергия и съм зареден, и обичайно това се получава, но също така, което е по-важно, нали, от гледна точка на това дали сме свършили добре работата, хората от среща дали се чувстват заредени, вдъхновени, мотивирани за работа, има някакъв проблясък от взаимните дискусии и така. Значи на първо място и абсолютно не препоръчвам целодневно обучение с една и съща група. Тоест, ние вече го развихме този мускул да работиме цял ден, но с различни групи. Тоест, не повече от 3 часа с една група. Не по-късно след 17 часа, това трябва да се има в предвид. Препоръчително да бъде с визуална връзка. Друго нещо, което е броя на участниците. Сега, от тази седмица имахме една група с 20 участника, това по-скоро е изключение, за да се получи качествена, поне начин, по който ние водим обучението, но се доближава до реалната физическа среда, което означава 12-13 човека. В идеалния случай максимум 12. Нон-стоп хората работят групи по 2, по 3, по 4, по 6, след това общо. И така, говорейки за групи, ние трябва да отчетем кой е най-подходящия софтуер към момента за мен. И най-сигурният, най-стабилният, това е Zoom. Тази седмица 2 от обученията отпаднаха и се отложиха за по-нататък във времето, просто защото заради рестрикции от страна на клиента трябваше да използваме WebEx. Този WebEx обаче, когато се логнаха 5-6 човека, започна да прекъсва. Може да не е само софтуера, може да е от свързаността, натовареността на интернета и така нататък, но към момента с Zoom не сме имали такива проблеми, нали, с прекъсвания, с замръзване на екраните и така нататък, но това се случи в WebEx на Cisco. Тоест, силно ви препоръчвам Zoom и поради една основна причина, той е един от скорошните му апдейти, имаше end-to-end encryption на цялата връзка. Тоест в момента Zoom е по-сигурен от Microsoft Teams, т.е. на ниво security и конфиденциалност на информацията. Така че в началото на годината имаше разни скандали с Zoom, което всъщност е добре, но в момента целият свят работи с Zoom. Аз ви го препоръчвам за онлайн срещи вътре в екипа или ако работите с външен партньор. Така това е темата за обучение от разстояние. Имайте в предвид оптималния брой хора, не повече от 12-13 човека в идеалния случай, използване на Zoom, часовата зона и не на последно място, дори бих казал, може би най-важното нещо, визуална връзка. Тоест, включени камери. Това беше за днес. Епизод 644. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.